Здравейте! Това е първото, може би първото ми видео и моята нова поредица на Майнкрафт. Първо ще се науча да си намеря дърво, но... ето го първото дърво и естествено, че на него ще има пчели. Защо да не? Така... ето ги пчелички, да бъдат сладки, обожавам пчели. Но за жалост ще трябва да им чупя кошара. За да се щупи, така. Чупим дървото. Счупихме дървото и си тръгваме. Надявам се да не ме подгонят тези пчели. Но каквото такова. Овцичка. Там виждам още едно дърво, но преди това ще убия тази пчела. Да взема вълната й. Вау! Може би, със сигурност скоро ще има поредица и на рафт. Така че... Не. Така. Саплинг. Така. От време на време може да има и видеа на Roblox. Ще видим. Мисля да събера тези две дръвчета, които са тук и да се направя крафтинг тейбъл. Това няма да го събирам. Трябва ми още една овцичка. За да може да направя все пак и леко. А пък намери все още е добре. Чувства дали... Чувства дали да не отида от другата страна. Овцичка обаче. Бяла овцичка. Бяла овцичка. Знам се тук да няма такива подводни. Какви бяха? Как изказаха уния, бе? Подводните. Кой? Уния подводните чудовища. Кой? Зомбитата. Драунери. Драунери. Явно в реката няма драунери. Така че... Значи мисля първо да си направя едно крафтинг тейбълче. Ето тук. Сега ще си направя малко пръчки. Една брадва, едно такова. Ето така. Едно ето така. Сега... Тая кирка ще направя след малко, когато реша къде ще ми бъде къщата. Или поне къде ще ми е базата. Ако може да пуска мен да снимаш? Не. Могате? Не. Могате! Така, да преминах това езеро зад кадър и исках да ви кажа, че това ще бъде края на първата част, тъй като... Да, чакайте, чао!